Мой гост е Ябро Божанков, независим депутат, бивш депутат от БСП. Много внимателно следя какво пишат в социалните мрежи. Виждам, че участвате и при влогъри. Имате различно медийно покритие, както се казва. Големият въпрос към вас, който е, господин Божанков, всъщност преди това, защо сте бил в БСП, но преди това, в едно интервю вие казахте, че в момента, в който така се откроихте като начин на мислене, Веднага започнаха проверки срещу ваши роднини, срещу. Дори точният стат беше, ако не се лъжа, срещу всеки, който носи името Божанков. Какъв е бизнеса на вашите роднини и родители? Из... Аз съм председател на Асоциация на рециклираща индустрия в България. Това се занимавам от доста време. Да, и към настоящия момент с това се занимавам. Представлявам повече от 10 години малки и средни фирми, които рециклират отпадъци. Но въпроса защо в БСП, аз съм бил... Не, не, не само до... да изчистим въпрос. А, на, на, на вашите родители и на роднини бизнеса е свързан с това, така ли? Да. Сега, аз го казвам в контекста. Първо, никой няма право да се оплаква, че го проверяват. Всеки може и трябва да бъде проверян. Тогава го казах в контекста на това, че аз и други около мен, които сме изразили една или друга позиция, сме станали обекция на едни и същи проверки. А, в този контекст и а, извода беше, че никой не е ходил да протестира за да махне Борисов и после Борисовщината да се остане, защото той не е важен Борисов, важен е модела на управление. Ние още не сме го а, изкоренили и премахнали този модел на Прочем, управление. Утре ще включа един адвокат по екологично право, защото, щом се, не знаех това, че се занимавате с рециклиращия да. бизнес, от 1 януари влиза таксата по 5 сотинки за пластмасова чаша и 20 сотинки за, за котия. Но с него ще говорим за утре. Нали знаете за тази промяна? А, въвеждането... че тя дали решава нещо. Ами не, не решава нищо всъщност. Големия проблем е, това е много дълга тема в самата формула на такса битова смет, която е на абсолютно нереалистичен критерий на база данъчна оценка, а не на база това кой колко и какво изхвърля. Оттам трябва да започнем. Това долу, е друга тема. Затваряме, да, затваряме тем... скобата. В социалните мрежи всички си задават въпроса, защо в БСП? Не знаехте ли къде отивате? А, първо до 44-я парламент, който имаше пълен мандат, аз не съм имал повод да бъда недоволен от нашата парламентарна група. Напротив, всички гледахме в една посока да махнем Борисов от власт с модела му на управление на законодателно и на всякакво включително на местно ниво. А и бяхме много монолитни в тази цел. Нещата съвсем се промениха с идването на тази война и с идването на съвсем други теми на дневен ред. Първо бях наясно. А, макар, че съм граждан с каквото, аз не съм бил член на БСП, но и като граждан с каквото бях запознат. Кои са основните а, принципи по външно-политическите теми? Приемане на еврото. БСП има ше и продължава да има а, едно от най-добрите становища за приемането на еврото. А положително прийдете, становище. Ще говорим за това. Но, когато но. дойде въпроса до нас, в това народно събрание, се оказа, че да, но, някой друг път. Аз го анонсирах това, но исках друго да разбера. Вие какъв Какви идеи споделяте? Либерални ли? Или либералните на Корнелия Нинова? Защото е, не може да кажете, че сте бил изненадан от това, че една голяма част от БСП са, как беше, дървени глави, чугунени глави. О, има изключително модерни политици там всъщност. Мога да дам пример само с последните министри на Правосъдието професор Янаки стои в изключително качествена работа в посока съдебна реформа и то в правилната посока на съдебната реформа. Зарков, който продължава в а, тази посока и то с доста качествени законопроекти. Така че не, не, че не е бил добър екип, не, че е нямало качествени хора там. А, нещата се промениха много и примера с еврото е един, хартиената бюлетина е Uh, Истанбулската конвенция, наслагването на и повтарянето на, на темата джендър, и каквото и да означава това. Тоест, каква е либерална ли е средата в БСП и тя отговаряше ли на, на това, което uh, вие имате като разбиране? Когато бях част от парламентарната група, пак казвам, до този мандат, в който нещата страшно се промениха, а, да, ние работихме не само за въвеждане на машините, всъщност ние сме основните виновници да въведем машинния вод. Тогава напуснахме целият парламент, цялата парламентарна група напусна събранието в знак на протест. И а, толкова беше остра тая битка да въведе машинявод срещу машинациите и изборните злопотреби. Не ми и в крайна сметка, за... всичко сега, което не, години не, не ми отговорите на въпроса е, за, за, за Истанбулската конвенция, за либералния модел, за либералните ценности. Че съм либерален като да, убеждение. И, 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 ли? и, и бяхте в една партия, която най-меко казано е консервативна. Ами не, тя най-меко казано всъщност по принцип, беше декларирала всичко обратно което направи това в тия 6 месеца, като почнем от. Ей сега насилието на жени е актуална тема. Днес в Правна комисия, слушах целият дебат. Винаги лявото, не само БСП, европейското ляво. Това е тема на европейското ляво, е декларирало че насилието на жени равенството на пола, винаги лялото е било водещо в тези теми. Е днес видях, че колегите не подкрепиха законопроекта, който беше изготвен от правителството на Кирил Петков, днес беше внесен от Демократична България, изключително качествен, единствения до момента, който решава комплексно въпросите на домашното насилие, защитата на жертвите, работата с насилника. И а, въобще цялата тая материя. Освен вас, защо не да. го подкрепиха? Нямам никаква представа? Защо не подкрепят еврото? Защо не подкрепят а, Украина? Знаете, ли, освен вас, а, въпреки че не сте бил а, от гражданската квота, сте в БСП, единствено, включвал съм от Стивен, доктор Сабина Петканска, която е истински социалист, дори е била кандидат за кмет на града, за депутат, ако не се лъже, доктор Петканска е единствената от БСП, която съм чувал да има евроатлантически позиции. Мате те позициите бяха. Аз пак казвам. Първо не виждам някаква нужда да говоря твърде много, то не е mm -hmm. и коректно за това, какво е в БСП, в крайна сметка, аз не съм част вече от тая парламентарна група. Но по отношение на членството в Европейския съюз, в НАТО, приемането на еврото, има решения, с които аз бях запознат. Но когато тези теми дойдоха на практика, около войната, около всички тези събития, в този мандат, действията бяха в противоположната постата. Това на еврото, Изненада ли ви Ето, това? Очевидно, че вече не съм част от парламентарната група и, и е нормално, в крайна сметка, ако те виждат нещата наистина по този начин, по отношение на еврозоната, по отношение на хартиената бюлетина на изборния кодекс, по отношение на Украина, окей, продължават в тази посока. Аз не съм част от тази парламентарна група, защото не съм готов да направя такъв компромис, пък очевидно те считат тази посока за правилна. Но тя съвсем не е, според мен общо приета посока на левите хора, защото и в Европа, но и в България виждаме много млади хора, модерни, които казват следното. Дори младежкото обединение на БСП излезе с декларация и твърдо застана зад машинния вод и против връщането на хартияната бюлетина стана и е по-зле. Тя не се върна хартиената бюлетина, машината на практика беше отменена, остана само хартия на квадрат. Това се случи. И не смятам, че това ръководство на БСП всъщност е изразител на цялото ляво и на младите хора в България, които според мен са доста модерни, едва ли са на това мнение. Същност, това на всъщност, е България, които, мен, модерни, това Корнелия Нинова, от кого се страхува? От така наречения копейки ли? А, не искам да говоря за хора, от които съм видял наистина само добро повече от 5 години. От кого се страхуват, те си знаят. Напоследък се вижда, че често Възраждане, заедно с БСП, гласуват, действат заедно, заедно положиха подписи под конституционна жалба срещу а, решението на Народното събрание за оказване на подкрепа на Украина. Лично аз никога не бих се сложил подписа под каквото идея с... А, Костадинов, Цончо Ганев и Възраждане. И това е тревожно. Това показва една тенденция на как да кажа, стават популисти. Лявото не е призвано да бъде популистко, но в тая посока тръгва. Нали виждате, дори една Джорджа Мелони не, не е това, за което дори я мислеха и отстоява евроатлантическите не. ценности. Впрочем, като говорим за евроатлантически ценности, как коментирате определението военнолюбец от страна на Радев за всички, които, подписах, които подкрепихте изпращането на военна помощ? Защото той разговор е философски да, почти. Разговорът стана страшно неприятен. Първо, той е нелепо от всички страни. Докато кабинета Петков управляваше, Радев ги обвиняваше, че изпращат оръжия през трети страни за Украина. От тогава пък от другата страна казват нито един патрон не отива в Украина. Сега се сменят ролите. А, нали, а, критиката е към вече посоката е към служебния кабинет. Как праща ли военна помощ а, в Украина? А то е нелепо. Всеки български гражданин е наясно, че пъти увеличено военно производство, пъти увеличен износ, Естествено, че то отива с това направление и тази дестинация през трети страни. По-рано сега, директно с решение на Народното събрание, не виждам кому е, нужно, кому е нужен целият този театър. Каква е промяната? Какво се променя геополитически? Защо тези хора в България продължават да бъдат на, на страната, на един диктатор, на един агресор? До преди смятах, че може би е опит да следват на гласите на някакви избиратели. Вече съм склонен да приема, че има нещо и повече от това. Смисъл? Смисъл, че има някаква зависимост и нещо, което ние не знаем. Очевидно. Защото няма друга логика. Аз не виждам здрава логика в това. А, а има ли а, промяна в нагласите на българите? Защото вие много пъти сте коментирали това, какво е отношението на една част от българите към Путин, към Хората, които харесват от Сталин през Брежнев до Путин. Много маскират това, че харесвали Достоевски и Ана Ахмато. Е, които трябва да ги разберем, много от тях, ние сме говорили и с вас, първо не разбират Европейския съюз, защото тяхното малко населено място е вървяло от зле към по-зле. Второ са видели европарите, които отиват не знайно къде и в чии джобове, но със сигурност не и в инфраструктура и в правилните неща. А сега за еврото страховете. Нужно е да говорим и да обясняваме. Преживели са фалити на банки, преживели са обесценяване на валута. Нормално е да се страхуват. Трябва да им обясним спокойно какво ще стане, колко време ще трае а, този период и как ще случат нещата и най-вече какви са ползите от приемането на еврото и така с всеки въпрос, включително, че режима в Русия не е ляв, той не е социален. А, той дори не е добър за работещите хора и много леви в България, особено по-възрастни, водени от носталгия, водени от стари разбирания, продължават да симпатизират, не е нужно да ги дъмгосваме, трябва да разговаряме с тях. Възможно ли е това? Изобщо, чуват ли някакви аргументи? Абсолютно е възможно. Те нито са лоши, нито са злонамерени, нито са глупави. Въпросът е дали чуват и разбират. В този смисъл. Убеден съм то. Как... А, в крайна сметка, избирателите на Герпили на. ДПС, защо са настроени така? Защото техните лидери и водачи, каквито и да са те, с всичките им негативи, ги водят в тази посока. Им казват, че пътя пред България е европейски и западен модел на развитие. Е, тези хора със сигурност не са нито по-образовани, нито по-умни като профил от избирателите, да кажем, на възраждане или на, на БСП, възраждане. които обаче ги водят в тотално друга посока. Има ли стъклен таван над а, възраждане? Какво означава стъклен таван? Стъклен таван до там, до където могат да стигнат в политическото си представителство в парламента, например, до резултата, който биха получили. След Брекзит не бива никога да подценяваме популизма. Те предлагат лесни, бързи решения и когато се натрупват кризи, разочарования и недоволство, винаги има риск това да избие в вълна от популизъм. Аз смятам, че те са достигнали техния таван. Той не е а, много голям резултат на възраждане. Всъщност е а, не е чак такъв да застрашава демокрацията в България, защото тия хора безспорно могат да застрашат демокрацията, ако получат достатъчно вод. Видяхме какво направи Костадинов а, по случая с Грозев. Български гражданин който не е неясно в какво обвинен, получава атака от български политик, който е призван да представлява всички български граждани по Конституция. Много интересно, дори утре така нареченият купейки, ще ти да Очевидно, този човек с 10% може да, как да кажа, да урони престижа на България навън, може да е вреден вътре в България, но ако получи повече подкрепа, може да стане и наистина опасен. Затова трябва реално да оценяваме риска от вълна от популизъм. А какво очаквате? Втори, трети мандат, избори? Е, избори най-вероятно. Избори, които обаче предвид а... нагласите, аз не виждам и какво толкова ново биха могли да дадат. Вие как бихте се кандидатирали тогава? Тъй като се март месец. нямам никакви планове и това съм го казвал много пъти, след като взех своите решения, съзнавайки каква цена мога да платя, нямам никакви планове от тук нататък дали и как ще участвам в избори. Съвсем възможен сценарий е да не участвам в избори. С какво ще се занимавате? Тогава. О, имам наистина с какво да се занимавам и отвъд дейността, с това, което винаги съм работил. Имам и две момчета и семейство, така че с какво да се занимавам със сигурност имам. Кажете накрая, тази оценка, която дойде от Държавния департамент за президента Румен Радев и от това писмо на Американския конгресмен за Гешев, какви знаци са? Те са толкова очевидни за цялото общество. Вижте, военният военния тър... министр на президента е в Украина. Изпълнява решение на Народното събрание, урежда а, детайлите по а, военните пратки, mm -hmm. но това не е новина в България, това не е нещо, което се отразява от президентството. Какво е това всъщност? Тези хора се крият, че а, правят нещо, което е абсолютно вреда на нещата, нормално и правилно и най-сетне, слава Богу, се случва, но. Ето какво е тяхното отношение навън, когато са в някакъв международен формат, независимо дали на Европа, НАТО, а, те са убедени европейци и натовци. С Вът, вътре, с вътре, вътре, обаче, в България някакво тотално различно поведение. Не е трудно това да, да се тълкува. Е а гешев, да за когото се искат санкции, за това, че открито открито а, а Това става въпрос за конгресмена, да. Който, да, да, писмото е, от Джанет това, който се публикува. Абе, имаме една надежда в България много опасна, че някой отвън идва да ни свърши работата. Мониторинг от Европа, да. а, санкции от щатите, не. Нашата съдебна система се нуждае от реформа включително на ниво Конституция, включително на законодателно ниво и никой тая реформа няма да я направи. Независимо кой ще е главният прокурор, тази работа трябва да си я свършим сами, тя нас чака.